Здравейте, мили хора, и добре дошли в влога ми за театър и култура. Днес ще си говорим за другите три представления от програмата на Световен театър в София. Започваме! Първото от тези три представления, част от програмата на Световен театър в София, беше Хуманоптер. Това е френски спектакъл, който комбинира човешките форми с жонглиране и танц. Това, което видяхме, бяха 7 много талантливи жонглиори, които представяха най-различни форми върху сцената на театъра Зарян. Моето лично впечатление, много ми харесаха части от представлението. Дадени моменти, дадена хореография, аранжирането на изпълнителите на сцената. Но на много моменти от Хуманоптер вниманието ми просто блуждаеше. Имаше части, които просто не бяха толкова впечатляващи. Като цяло, този спектакъл можеше да е малко по-кратък, с още повече идеи за хореографията и далеч по-въздействащ от едночасовото представление, което гледахме. Като цяло, имам няколко много добри картини, които останаха в главата ми и много се радвам, че го гледах. Минаваме на следващия ден. Тогава отново сме в театъра Зарян, но този път за Глухарче. Глухарче беше един много странен, но по много нежен начин въздействащ спектакъл. Още с самото начало, когато едната от танцорките излиза и сваля кожата си, буквално се излюпва, става нов човек. До нейното втурване в живота. Отношенията й, представени само с движение, с всичките останали персонажи в това танцово представление, което също така беше и театър, и пантомима. Музиката беше много нежна и беше представена по такъв начин, с толкова много метафори за човешките отношения, че съм сигурен, че всеки един от публиката е гледал различно представление, което той сам е изградил и усетил в главата си. Глухарче беше нещо много интересно и дори не мога да го сравня с друго представление, което съм гледал наскоро. Последното представление, което гледахме, беше Чайката на Нина Николич. И честно казано, тази чайка ме раздвои много. Защо? Първите 15-20 минути, самото откриване на сцената, зараждането на действието, до и включително монологът на Чайката, бяха представени по такъв начин, че аз честно казано мислех да си тръгна на антракт. Това не беше чайката, която исках да гледам и съм гледал далеч по-добри чайки, включително и няколко дни след нея, но за това в другото видео. Обаче, тази чайка, изпълнена с толкова много неадекватни идеи, не особено хубава сценография и, честно казано, с нищо не впечатляващи костюми и действия, беше нещо велико в няколко момента от съществуването си. И то, това бяха диалозите между Заречния и Костия, между Заречния и Тригорин. Тези трима актьори направиха такова представление, личи си колко добре и вътре са в ролите си и колко добре разбират това, което правят. И самото отношение, самите движения, погледите им, жестовете им, докосвенията им, по време на техните диалози. Това беше нещо невероятно. Признавам си, не си тръгнах на антракта, а след последната сцена между Заречния и Костия бях готов да ръкопляскам с пълна сила, макар и само заради сцените между тези тримата актьори. Наистина невероятна Заречния, невероятен Костия и един ужасно привлекателен и перфектно играещ отъкчен Тригорин. Само за това се струваше да ги гледам и съм сигурен, че ще помня тези сцени още много дълго време, а сценографията, музиката и всичко останало ще го забравя възможно най-скоро. Да, това беше Световен театър в София. Аз много се радвам, че гледах всичко от него, че бях част от него. И ще се радвам да ми споделите какво мислите за представленията, всяко едно от тях. Особено ми е интересно какво мислите за Чайка. Хареса ли ви как е поставена? Усетихте ли същото по време на изпълненията на персонажите? Наистина ми е интересно да чуя различни мнения, защото аз съм на двете крайности. Това беше всичко за днес. В следващото видео ще говоря за Чайката на Иван Добчев,
А може би дори няма да е единствената чайка, за която ще говоря. До скоро!